Отигнах съм до кола да не са работи. Защото Божа майка се замъчила, отигнах съм до кола да има една песен. Замъча се Божа майка, отигнах съм до кола, аделе, кола, аделе. На днешния ден Православната църква почита Свети Игнатий Богоносец. В народните поверия празникът е известен като Игнажден. А как се отбелязвали празника нашите баби и дядовци? Традицията оживява в ямболското село Челник. Добър ден! Добре са дошли, млади хора! Искаме такива хубави, весели момчета, момичета, че да имаме и сета и ни момичета такива хубави като вас. Заповядайте сега. И тук да разчакай да разрови огъня и ви да го разровите, а че да има светлина в живота ни, да има искри. Че да пъргаме, колкото искри, че в камината толкова да са здрави, косовете, да са високи, да и подорога годината. А не, да скачат еренца, хиленца, всичко да скача. А и сега баба и тъй са прави на Игнаждан. Слага се той за мътене на кокошки, на пиленца. Чакай да седна тук да ги мътя. Айде, баба, нас и на тебе. Айде, баба, тъй се мътят пиленцата. Да са си женски, да има малко петленца, повечето да са женски. Аз и отец се фърга при кръчарника пиленцата, дето лежи. А булка, ай, фърли ги там, три пилята. А, вземете си сиганка от ушава, вземете си от тя булките, от той. А, те. Моторите ти. Всичко си вземете. Днеска малата булка, дето ще такова, ще ражда скоро на снага, тя меси питката. От една ден до кола да не са работи. Защото Божа майка се замъчила, отигнах съм до кола да има една песен. Замъча се Божа майка, отигнах съм до кола, аделе, кола, аделе. Отигнах съм до кола да дари Боже, дари меня. Днескашния ден, който те полази, през цялата година ти така живота ще е хубав. Трябва да е хубав човек, весел. Те са хубави млади хора, как няма да ни е хубаво през цялата година. Тъй ще ни е весело, щастливо, пълно ще ни е душата. Както и пълна луната, тъй да ни е пълна душата с радост, с щастие, с любов. Да имате любов, да имате, да вземете най-хубавите ергени и най-хубавите муми. От днес слънцето се обръща към пролета, и лятото, но все още е в най-далечната си точка. Днес се палят огньове, за които се вярва, че са вид слънчева магия. Те се символизират слънчевия дикс и помагат на слънцето да свети по-силно. Празникът, повечето хора се го избират сами, но той не трябва да знае, че е поканен в дома с тази цел. Специално за него се пукат пуканки, и се смята, че колкото са опуканите пуканки, толкова ще са ярките. А колкото не са опуканите, толкова ще са петленцата. Също така се смята, че на днешния ден трябва да се съберат всички версии, за да може през годината само да вземаш, а не да даваш. На трапезата слагаме едно време, ние, аз казвам, както сме го правили, слагаме боб, варяйме. И варим царев запах за кокошките да дадем най-напред сутринта да ги нахраним. И една постна питка, защото пости, ушав, буза. Правим си буза, нагостим с буза, винци, коя мъж, винци ще му дадем да пие, бузичка, което има. Но всичкото трябва да е постно. Хората, които винаги първи излизат по първи петли и полазват, както се казва, полазниците на този ден в първите къщи трябва да бъдат с чисти помисли. Затова едно време старите хора отиват преди да са пропели първите петли, стискат петела за краката да изкукурига и децата са първите вестоносци на благата вест. В село Челник, както и по целия свят, хората вече се готвят за посрещане на Рождество Христово. Светли празници!